натисни Enter. Escape. Излез от играта. Прекъсване на връзката. Чакай. Добре. Сега. Отиди, пиши Козуни там. Добре, пиши Реси напиши. Добре, отиди в кошчик. Айде, отиди. Добре, отиди в процента, в дата процент. Та мишка, къде я чувам, не вярвам да биеш толкова добре. Айде, давай. Процента, бета процент. Добре, бе. Много добре ще бия аз. Ето виж ми екстрея. Да виждаш някакъв за бебе. Питай. Екстрей виждам. Екстрей, той за ПВП ли? Аз с екстрей не мога. Я закни на 1.5.2. Не, поред искам да ми цъкне всички папки. Как така? Влизаш в една папка. Ето. Добре. Излез. Влез са в другата папка. Така всички папки искам да ми покажеш. Добре, бе. Така. Това ще играе нощия си, добре. Така. Това мина много добре. Добре, чаш. Ча. Не знам къде. Що пропусна една папка? Да, чакай. Омага, коя отвори? Чакай са. Коя папка пропуснах? Казвай я. Тая ли? Да. Бати бъгавото е. Добре, излез. Екстрей, покажи. Добре. Знам. Покажи ми екстрея. Окей, това ми е достатъчно. Чао. Чао.